вече късно. Мария и Даниел, заедно с многобройната публика, напускаха красивата сграда на операта, а в душите им грееше звезда. Тя много приличаше на същата онази звезда, която преди 2024 години видели мъдреците от изток. Може ли в душата на всеки да изгрее звезда? Те тръгнаха нагоре по улицата. Излязоха на площада пред Невски. Храмът грееше като икона. Стигнаха до стълбите. Катедралата отдавна беше заключена. Изкачиха се до затворената врата. Мария коленичи. Даниел коленичи до нея. И тогава тя запя. Нейният чист глас полетя като бяла птица в нощта и се понесе над площада, по улиците, чак до подножието на Витоша. А във въздуха витаеше онова вълшебство, което можем да усетим само в дните преди Рождество.